Днес ще си говорим за нещо голямо. Нещо, което променя света буквално пред очите ни. Глобалният ред, в който една суперсила доминираше, изглежда, че отстъпва място на нещо... на нещо ново и доста по-несигурно. Един многополюсен свят. Какво обаче означава този преход и защо е толкова важен? Хайде да разберем. И тук, разбира се, идва големият въпрос, който е в основата на всичко. Наистина ли сме свидетели на края на американската доминация? Империята залязва ли? Или просто се променя? Според анализа, който разглеждаме, не става дума за някакъв внезапен колапс. Представайте си го не като срутване на сграда, а по-скоро като преразпределение на силите в една стая. Да, САЩ все още са абсолютен военен и технологичен гигант, но колоните, които поддържат глобалното им господство, финансови, социални, дори морални, тези колонии вече започват да се пропукват. И знаете ли, за да разберем какво се случва сега, най-добре е да погледнем назад. Историята е пълна с примери за възхода и падението на империи и те ни дават безценни уроци за настоящето. Вижте колко са интересни паралелите. Днешните Съединени щати са като огледало на три велики империи от миналото. От една страна приличат на късния Рим. Изглеждат непобедими отвън, но отвътре са разяждани от дългове и дълбоко разделение. От друга, напомнят на Британската империя след войните, принудена да приеме, че вече не е единствената икономическа сила. И дори, колкото и да е странно, има паралел и с Съветския съюз в късните му години, с тази нарастваща умора от собствената идеология и огромната пропаст между това, което се говори, и това, което хората виждат. Добре, но защо точно сега? Кои са тези конкретни пукнатини в основите на американската мощ, които се отварят в момента? Анализът посочва 4 ключови, свързани помежду си фактора. Всичко тръгва, както често става, от парите. Огромният държавен дълг създава финансова нестабилност. Тази несигурност от своя страна подхранва вътрешното разделение, поляризацията и загубата на доверие в институциите. В същото време, докато Америка е разсеяна от вътрешните си проблеми, тя продължава да бъде свръхангажирана в конфликти по целия свят. И накрая, на тази сцена се появяват нови, много по-уверени играчи, които са готови да успорят статусвото. Ето само един факт, който, говори сам за себе си. САЩ поддържат военни бази в над 70 държави. Само си представете, това е огромен ресурс, финансов, военен и политически, който се изразходва за поддържане на глобално присъствие, докато проблемите у дома се трупат. И всичко това ни води до новата реалност. Вече не говорим за свят с един единствен център на властта. Говорим за сцена с един гигант и много други силни играчи около него. Има една метафора, която описва ситуацията просто перфектно. Америка все още е великанът, който държи микрофона. Нейният глас все още се чува най-силно, това е факт. Но тя вече не може сама да избира музиката. Други държави също искат да имат думата за това как ще звучи световната мелодия. А кои са тези нови гласове? Виждаме Китай като световната фабрика, Индия се превръжда в технологичен център със страшна скорост, Русия и страните от Близкия изток използват енергийните си ресурси като мощно стратегическо оръжие. И може би най-интересното, дори в културата, в медиите, в така наречената мека сила, Западът вече няма монопол. И така стигаме до решаващия въпрос. Защо всичко това има значение за всички останали? Как тази промяна в глобалния баланс на силите се отразява на живота ни? Означава, че светът става доста по-сложен. Стария ред, беше доминиран от една сила, но пък предлагаше някаква предвидимост. Новият ред е по-нестабилен, но пък дава и повече възможности. По-малките държави вече не са принудени да избират само една страна. Сега те могат да лавират между различните центрове на власт и да търсят най-добрата сделка за себе си. Голямата идеология отстъпва място на чистия прагматичен интерес. И така, накъде от тук? САЩ са изправени пред един наистина исторически кръстопът. Да се адаптират към новата реалност или да продължат по пътя на бавния опадък, точно както много други империи преди тях. Пътят към адаптацията, според анализа, минава през 3 основни стъпки. Първо, да се оправи къщата отвътре, да се стабилизират финансите. Второ, да се инвестира в бъдещето, в реално производство и технологии, а не само в военна мощ. И трето, може би най-трудната задача от всички – да се възстанови разрушеният мост на доверие между управляващи и управлявани. Защото историята ни е показала едно – една държава не може да бъде силна навън, ако е разкъсвана отвътре.
И тук стигаме до един горчив, но много важен урок, който Рим, Британия и Съветският съюз са научили по трудния начин. Най-големият враг на една империя рядко е друга империя. Най-често това е собствената й слепота, собствената й арогантност. И така, завършваме с един финален въпрос, който всъщност преобръща цялата перспектива. Ами, ако упадъкът на старата доминация не е заплаха, а възможност, може би истинското лидерство в 21 век не се измерва с способността да контролираш, а с способността да се адаптираш. Може би това, което виждаме, не е краят на една епоха, а просто началото на следващата.